Не бъди отбедстващите по пистата, а избери правилната ски обувка за теб. Здравейте хора! Този сезон, освен за сноуборд, ще ви поговоря малко и за ските. Днес се намираме в магазина на Оли Моли, които за поредна година ще ми помагат в екипирането на учениците тук на Боровец. Като лицензиран ски и сноуборд инструктор, забелязвам постоянно една и съща грешка, която правят начинаещите. Това е изборът на по-голяма ски обувка от необходимото, което води до мърдане на крака вътре в нея, повдигане на петата и цялостно липса на контрол. Затова сега ще ви дам няколко съвета как правилно да премерите ски обувката. Първото и много важно нещо, бъдете с истински високи до под коляното ски чорапи, когато мерите своята ски обувка. Първото нещо, което искате да затегнете, това е ето тази велкро лепенка, която се намира най-отгоре на ски обувката, след което затягате горните два штраймера. Те отговарят за контрола по време на каране. След което преминавате към долните два штраймера, които не е нужно да бъдат абсолютно затегнати до край, защото така ще нарушите циркулацията на кръв и крака ви най-вероятно ще изтръпне много бързо. След като обуете и затегнете обувката, идва и най-важната част. Изправете се, присвийте леко колене и с пищяла натиснете в езика на ски обувката. Много е важно пръстите на крака ви да не са смачкани отпред. Може съвсем леко да опират, но без това да причинява дискомфорт или болка. Също така, ако при това движение петата ви се вдига нагоре, значи сте избрали по-голяма от необходимата обувка. Бонус съвет. Ски обувките имат също така и Flex, Volume и Last. За да разберете какво значат тези неща и защо са изключително голямо значение за вашия комфорт на пистата, последвайте ме и вижте в следващото видео. Бай!